Тук ще разгледаме useState и useReducer хуковете. Честно казано, useState вече го използвахме доста пъти, почти във всеки урок до този момент. Но все пак, накратко да повторим какво точно прави той. Тук имаме един компонент, който всъщност взема данни от отдалечен сървър под формата на JSON и в момента, в който ние вече сме взели данните, имаме нужда да ги съхраним някъде. И именно това е някакъв вътрешен стейт за компонента app. За да имаме всъщност някаква променлива, която да използваме за да запазим някаква стойност, ние може да използваме useState, като подадем първоначалната стойност на променливата и в последствие получаваме функция, с която да обновим тази стойност. В случая, след като успешно вземем данните, извикваме въпросната функция и вече нашата променлива users, в случая константа, има новата стойност, т.е. съдържа вече потребителите, които са били в данните. Това, което е важно да кажем за useState, е, че при промяната на въпросния state, на въпросната стойност, това е сигнал за React, че този компонент трябва да бъде изренден още един път, т.е. това, което връщаме като резултат, да бъде композирано, да бъде продуцирано още веднъж. И сега, ако отида в браузъра, рефрешна, може да видим как получаваме всъщност въпросните потребители. Имаме тук и един request. Във всеки компонент може да имаме неограничен брой useState хукове и като често срещан патърн е, може би, подаването на въпросната функция за обновяването на стейта по-надолу в някакви други компоненти. И другия хук, който може да използваме за State Management, се казва useReducer. useReducer наподобява доста една библиотека, която ние ще разгледаме в следващите уроци, а именно Redux. Това, което ще променим тук в нашия малък application е всъщност подредбата на въпросните потребители. Нека да кажем, че след като те бъдат дръпнати от отдалечения сървър, аз искам да имам бутончета за преместване на съответния потребител нагоре надолу в този списък. Сега това, за да го направим, използвайки useState, трябва да обновяваме всъщност въпросният масив от потребители, като разменяме елементите в този array. Това е възможно и може да използваме useState за целта, но за да видим как работи useReducer, ще го направим точно с този хук. useReducer приема всъщност една функция, която се казва reducer и тя изглежда последния начин. usersReducer. Името не е толкова важно, там мисля, че няма някаква конвенция. Това, което получава тази функция като за начало, е текущия state, т.е. в случая това ще бъде users, и като втори аргумент получава action. Action може да бъде на практика всичко, може да бъде просто string, число, но е прието да бъде обект, в който ние комуникираме какво точно искаме да се случи с въпросния state. И в случая аз тук ще променя useState на useReducer. Подаваме като първи аргумент въпросния reducer, а като втори аргумент е първоначалната стойност на нашия state. И първото нещо, което правим с нашия state е всъщност да дадем неговата начална стойност или да запазим нашите потребители в тази променлива users. И това може да стане с дефинирането на нашия action. В случая аз няма да създавам константи, но обикновено типът на конкретния action е изнесен отгоре в константа. Даже тук data ще си оставя да е просто data, а стойността ще бъде init. Абсолютно няма конвенция тук, зависи от бизнес логиката на нашето приложение. В случая, когато типът е init, аз искам да запазя въпросната data като стойност на users. И сега това, което трябва да имплементираме вътре в нашия reducer, е на база на екшена как въпросният state ще бъде променен. Тоест, хода на тази функция е action и тук виждаме, че всъщност Copilot ми подсказва, че мога да използвам switch statement, което е така или иначе до някъде конвенция, пък и е удобно. Тоест, ако имам action, на който типът е init, това, което аз трябва да върна като нова стойност на моят масив е всъщност array.data. Това, което е важно да кажем, че редюсера трябва винаги да върне нова версия на нашия масив. В противен случай React няма да разбере, че има промяна и няма да изренди нищо.
ако екшена всъщност няма смисъл в момента или не искаме да правим нищо за определен тип, е окей просто да върнем първия аргумент на тази функция. Аз ще махна тук default statement и просто ще напиша накрая return users, като смятам, че това е една идея по-ясно. Тоест, резултата в момента би трябвало да бъде същия и ако отида тук, рефрешна, не виждаме нищо. User reducer is not defined. Да, тук имаме малка правописна грешка. Трябва да е users reducer. И след като рефрешнем, виждаме отново нашите потребители. Ето го и въпросния request. Вече имаме всъщност същия state management, както оправихме с user state. Сега остава всъщност да дефинираме въпросните бутончета. Аз тук ще използвам button, може да е up и button down, като трябва да задам click handler. В случая това ще бъде set users, извикване на функцията set users. Тук вече set users всъщност не е точно добро наименование. Аз по-скоро бих казал update users, защото ние ще променяме всъщност потребителите, т.е. ще променяме техния ред. И тук може да кажем, че type-ът ще е up и това, което имаме нужда да подадем отново е индекса на съответния потребител. Или дори не неговия индекс, а просто неговото ID, мисля, че ще бъде достатъчно. Както виждате, дизайна на тези екшени всъщност изцяло зависи от логиката, която имплементирам. Аз дори тук примерно мога да подам масив, а не обект, който първият елемент да е up, втория да е user, т.е. това няма никакво значение. Въпросът е да може да разберем всъщност какво се случва в нашия редюсер и както казахме вече, добра практика е това просто да е обект с property, с поленце type. Сега това ще дублирам тази логика, като тук ще задам down и отново подаваме ID-то на съответния потребител. Как изглежда това в браузъра? Малко грозничко, но мисля, че ще свърши работа за този пример. И тук остава да всъщност имплементираме въпросните случаи, в които ще преместваме потребителите нагоре и надолу в конкретния масив. Copilot ми предлага нещо, но не е това, което искам. Затова всъщност тук ще си дефинираме един индекс, т.е. една променлива индекс, която ще използвам за намирането на съответния потребител. И това, което искам да проверя първо, е дали има такъв потребител. Значи, съответно индексът трябва да е различен от минус 1 и да не би индекса да е равен на 0, защото ако е равен на 0, този потребител няма къде повече да отиде нагоре. Съответно ще имплементирам това разместване по доста невен начин, но все пак мисля, че ще работи. Тук вече мисля, че Copilot ще се справи добре. Да, разменяме просто два елемента в масива. Затваряме if и приключваме, като тук трябва да върнем всъщност въпросният масив. Тук забележете какво правя всъщност. Връщам нов масив. Тоест, ако върна просто users, това за React може и да означава, че аз имам същия обект. И т.е. да не комуникирам добре това, че има някаква промяна. Затова аз като добра практика съм приел винаги всъщност да използвам този spread оператор, дали било то за обект или за масив, за да мога да комуникирам правилно нещата към React, т.е. промяната към React. Тук нямаме нужда от break и мисля, че вече с down Copilot би се справил доста по-добре. В случая да проверява дали не е последния елемент, което е правилно. Тук отново ги разменя и мисля, че това е. Сега ако отидем в браузъра, рефрешнем, може да видим как всъщност примерно този потребител Chelsea успява да го преместя нагоре-надолу в съответния списък. И ако трябва да направим много обобщение за user reducer, всъщност
същината на този хук е въпросния редюсер. Получаваме текущия стейт, получаваме някакъв екшен, на база на типа на екшена, ние правим някакъв анализ, решаваме какво точно ще се случи с нашите данни и трябва винаги да върнем някаква нова версия на съответния стейт или може би същата, зависи от това дали съответния екшен има някакъв смисъл за нашия редюсер. Аз честно казано доста често използвам useReducer, когато имам някаква нужда да направя такава по-сложна операция, по-сложни операции с някакви данни. Ако това всъщност не е необходимо, тогава използвам useState.